Знаете ли, че правилният комин е половината от безопасността и ефективността на вашето отопление? Нека ви разкажа защо. Коминът е система, която отвежда дима, газовете и влагата от вашия отоплителен уред, камина, печка, котел или пелетна горелка навън. Той създава естествена тяга, благодарение на която горивото изгаря безопасно и правилно. Първата и най-важна функция на комина е безопасното отвеждане на димните газове. Това предпазва от задимяване, миризми и вредни газове в дома. Тягата е ключът към ефективното горене. Ако коминът е с правилен диаметър и височина, уредът ще работи по-правилно, по-чисто и по-икономично. Коминът предпазва конструкцията на дома от високи температури, искри и натрупване на сажди. Особено при мощни камини и котли това е жизнено важно. Добре изолираният комин намалява риска от конденс и корозия, които са едни от най-честите причини за проблеми. Добрата коминна система увеличава ефективността на отоплението, удължава живота на уреда, намалява разходите за дърва или пелети и най-важното, гарантира безопасност за вас и вашия дом. Коминът не е просто тръба. Той е цяла система, която трябва да бъде правилно избрана и инсталирана. Ако искате професионална консултация или качествена коминна система, разгледайте нашите продукти на balkanenergy.bg или ни се обадете за безплатен съвет.